Hey guys, имам лоши новини. Няма да има повече видео на Майнкрафт. Да, случиха се проблеми. Загубих си профила. Защото нещо не знам защо. Профилите на всичките ми игри са били изтрили. И съм си загубил целия свят в Майнкрафт. Което ми стана много гадно. И за това се изтрих направо. И най-вероятно ще има клип на Майнкрафт след една-две години, когато почнем да снимаме с Бобито. Да опитаме да играем заедно. Това ще бъде яко. Но до тогава няма да има видео на Майнкрафт. Сори хора, бях ви обещал. Но очаквайте, най-вероятно днеска, новото ми видео на това. На Five Nights at Freddy's. Продължаваме с Five Nights at Freddy's спокойно. Не сме свършили с нея. Продължаваме. Ай, чао!